В понеделник, 14 януари, председателят на Комисията за енергийно и водно регулиране Иван Иванов свиква на разговор ръководителите на трите ЕРП-та шефовете на НЕК, КАЕЦ Козлодо и ТЕЦ Марица Изток 2 и Енергийната борса. На срещата се очаква да присъства и министърът на енергетиката Теменушка Петкова, но не и реалните купувачи от бизнеса – Производителите, търговците на ток и регулаторът ще обсъждат различните варианти за продажба на ток на свободния пазар, така че да се реши проблемът с драстичния скок на цената на електроенергията за бизнеса. Регулаторът започна и проверка в трите електроразпределителни дружества, която продължава до 25 януари. Проверява се техническото състояние на съоръженията и електромерите. Целта е да се види дали компаниите доставят реалната услуга, за която потребителите плащат. Ще се проверяват на случайен принцип Електромерите, както на битови, така и на бизнес потребители. Междувременно се очаква увеличение на сметките за електроенергията за бита, заради по-високото потребление в края на декември и началото на януари. Според предварителните данни, консумацията на ток е с 10 до над 20 на 100 по-висока в дните около празниците.